Здравейте хора, аз съм Дарман ТВ и днес играем Clash of Royale. Съжалявам да правих една битка, ама нещо ми спря. За жалост. Получих ново. Можете да видите. Ще направя само още една битка. Ако не спечеля, ще се боря. Baby Dragons. Тук фърляме. Айде и вие да паднете. Де! Гати! Айде! Бум! Мрима! Ес! Умря. Ти ще стреляш ли, бе? Ти ще стреляш ли, бе? О, Коста! Ще си направим една ето тука. Ще ни пуск по един. Те и то ни взе една корона. Няма да бъде тая. Вечер. Ей. Къв си. Baby Dragons, оцелей. Оцелей, оцелей, оцелей. Оцелей, оцелей, оцелей. То по кога намери един такъв? Ей, да го унищожи. Айде. Ей. То много знае да цепи. Оцелей. Ето тук да правим. Да ги видя. Що много знаят да целят. Айде вие двете. Експериенту. Как? О, да, той ме унищожи едно. Макс. Тук пускаме едно и тук едно. Стреляй! Ясно взех една. Пускаме тук едно. Целей! Ще живо, Baby Dragons! Фак. Правете се! Бой за смърт! Мисля тук да приключа втори епизод. Не. Много гадно. Малко да спечелим, хора. Ама какво да се прави? Мисля тук да приключим епизода. Да. Съжалявам, хора, тук ще приключим епизода. И довиждане.